Таксито спря точно пред входа на хотела Император. 1,60, ако обичате. 2 лева. Таксиметровият шофьор се усмихна леко. Благодаря и приятна вечер. Беше решил да не ходи с колата си на срещата, защото още беше доста изморен, а нямаше как да не пие поне едно питие. После щеше да му е трудно да кара, а и по принцип не обичаше да кара, когато е пил. Пиколото отвори вратата пред него и го поздрави любезно. Хотелът беше нов. Всичко беше обляно в светлина и блестеше от чистота и лукс. За секунда се спря и с присвети очи огледа фоайето. Жалко, че не го беше проектирал той. Помисли си, че ако го бяха възложили на неговата фирма, резултатът щеше да е значително по-добър и много по-евтин. Срещата му беше в ресторанта. Остави пълтото си на гардероба и се огледа отново. В дъното на ресторанта, на маса за двама, вече го чакаше подполковник Баташки. Разглеждаше много концентрирано нещо в менюто. Добър вечер, господин подполковник. Почти стреснато Баташки погледна на тръба на менюто. Добър вечер, драго ми е да ви видя. Без любезности, моля, заповядайте. Баташки изглеждаше напрегнат. Съжалявам, ако съм ви причинил неудобство с молбата си да се срещнем след работното ви време. Моля ви, нищо неудобно няма. Даже ми е много приятно. Предполагам, че сте доста заед напоследък. Баташки се закашля и се огледа смутено наоколо. Да, даже и сега не трябва да съм тук, но вие сте доста заед и може би не сте чули, но тази нощ в града ни стана много тежко престъпление. Чух нещо по новините одеве, но не разбрах. Так му влизах в банята. Убили са някакъв. Баташки пак се огледа. Да, един тиквеник, дето си го търсеше отдавна. По много жесток начин е убит. Така ли? Да. Отрязани са му ръцете. Умрял е в адски мъки. Леле, и такива работи ли започнаха да стават в клетата България? Кой знае докъде ще я докараме по този начин? Как е семейството? Добре, благодаря. Жената нещо пак вдигна захарта, ама ще се оправи. Не е страшно. Вие как сте? Един сервитьор се приближаваше към тяхната маса. Работа, работа и пак работа. От вкъщи на работа, от работа вкъщи и така до безкрай. Сервитьорът се изпъна пред масата им като на парад. Добър вечер, ще поръчате ли? Баташки пак погледна в менюто. Поморийска отлежала имате ли? Всичко, което е в менюто, е в наличност. Отвърна сервитьорът с раболепна усмивка. Браво! За мен една голяма. Газирана вода. Българска или вносна? Българска. И салата от печени чушки. Това е за сега. Сервитьорът кимна. За вас, господине? Една водка Смирнов. Имате ли в хладилника? Не понасям водка след. Да, разбира се. Нещо безалкохолно? Сок от ябълка има ли? Да. Един. Благодаря ви. Вечерята по-късно ли ще я поръчате? Господин подполковник, аз не се чувствам добре и предпочитам, ако не възразявате, да не вечерям. Май съм настинал нещо. Баташки претвори очи в знак на разбиране. Значи и аз няма да вечерям. Келнерът кимна и безшумно се отдалечи. Защо не ми се обадихте? Трябва да се пазите, щяхме да говорим друг път. Не съм на легло все пак, а за вас и на легло да бях, пак нямаше да ви откажа. Чак толкова. Баташки изглеждаше наистина смутен. Сервитьорът дойде с питиетата. Така, кажете с какво мога да съм ви полезен, господин подполковник. Зет ми и дъщеря ми, нали бизнесмени го дават, решили да правят къща на село и да живеят като баровците на запад, на чист въздух. Прекрасно. Баташки се усмихна иронично. Видяла жабата да подковават вола. Не, че имам нещо напротив, но с жена ми се изтрепахме толкова години, за да им вземем апартамент, а те сега ще го продадат да правят нещо от нулата, дето се вика. Какво му е на апартамента? Напълно ви разбирам, но аз, като специалист, ви уверявам, че нито един апартамент, пък бил той и най-луксозният, не може да се сравнява с която и да е къща, особено ако е на село. Ще ме уверяваш, я? Сега като ми кажеш и колко ще струва, помисли си Баташки. Аз мога да ви го кажа от личен опит. Ако работата ми не беше толкова напрегната и не изискваше да съм постоянно в града, щях и аз да съм се изнесъл в някое село. Впрочем, в кое село искат да строят? В Храбрино. Не е много близо, но е добре. Да, не е близо наистина. А на колко квадратни метра? Баташки направи физиономия, сякаш беше лапнал нещо горчиво.
На 350. Можете ли да си представите? Не е малко. За постоянно жилище ли ще го използват? Да, така го мислят. За мен това си е живо изхвърляне, ама ней се. На здраве. Двамата мъже се чукнаха с чашите. Въпреки всичко, нека строят. Сега са млади, сега да строят. Не после на дърти години, а? При други архитекти ходихте ли? Баташки се размърда на стола, сякаш го беше срам да отговори. Ходила дъщерята при някакъв... Ама си е друго да отиде човек при някой познат. Пък и вие сте доказан в професията си. Така да е, друго си е. Не се притеснявайте. Когато им е удобно, нека дъщеря ви и зет ви да дойдат в офиса ми, за да уточним какво ще изискват. Така де, за цената. Те вярно не са бедни, но все пак и милионери не са. И за това не се притеснявайте. Все пак... Колегата, при когото е ходила дъщеря ви, колко им е искал? Баташки се замисли за миг. Ако не се лъжа, по 18 лева на квадратен метър, значи аз ще им взема по 15. Моля, вие ми правите подарък, архитект с вашето реноме. Моля ви, не мога да ви искам точно на вас, както на останалите ми клиенти. И знаете, че аз по принцип се занимавам с проектирането на много по-големи обекти. Разбира се, няма лично аз да се занимая с вашият проект, но ви уверявам, че сътрудниците ми са професионалисти и резултатът ще удовлетвори дъщеря ви на 100%. Аз лично ви обещавам. Баташки щеше да се разплаче. Не знам как да ви благодаря. Направо не знам. Хайде сега. Нищо работа. Нали за това са приятелите? Златно е това момче. Аз какво очаквах от разговора, а то какво стана? Златно момче. Хайде вече да не говорим по тази тема. Смятайте работата за свършена. Я по-добре ми разкажете нещо повече за убийството, дето е станало снощи. Казвате, отрязани са му ръцете. Да бе. Да не повярва човек докъде се докарахме с това беззаконие. Наведе се напред и с по-тих тон продължи. Да ви кажа честно, на никой не му пука за тоя изрод. Ама нали това ни е работата? Взе в ръка чашата си и отпи голяма глътка. Има къде по-съществени случаи от този, ама нали не трябва да се пренебрегва един за сметка на друг? Пак отпи от чашата. Този път до дъно и започна да търси с поглед сервитьора. Ако мога да попитам, по какви версии работите? Или е секретно? Сервитьорът пак беше до масата им. Още една голяма поморийска. Че е секретно, секретно е, но на вас мога да кажа. Продължи Баташки, след като келнерът се отдалечи достатъчно. Дали ще ви кажа или не, това не може да навреди на разследването. Келнерът донесе новата ракия. Версии колкото щеш. Чеченци, руснаци, както във всеки подобен случай. Те така ли действат, с такава жестокост? Ето, това е най-озадачаващото. Обикновенно при разчистване на сметки килърите просто стрелят и си обират крушите. Тази показност, като такава я приемаме, не е характерна за поръчковите убийства. Не и у нас. Не знам, аз от тези неща не разбирам, господин подполковник, но на мен ми се струва, че има нещо патологично в това да отрежеш ръцете на някого. Да, точно така е. Трябва да си много извратен тип, за да направиш това. Да, Баташки придоби замислен вид. Какви ли ги няма вече? Каквито или какъвто и да е бил убиецът или убийците, едва ли ще ги намерим някога. Те нас ще чакат. Кой ги знае къде са вече? Не се ли знае колко души са били? Някой не ги ли е видял? Никой нищо не е зърнал. Нищичко. Двама от колегите, едни от най-добрите впрочем, са на мнение, че е дело само на един човек. Аз имам известни резерви към тази теория, но... не мислите ли, че ако е било по поръчка на някоя мафия, нямаше да рискуват да го възложат на сам човек, а щяха да ангажират, така ли се казва, да наемат цяла група? Голям мозък. Не само за архитект, ами и за криминалист става. Златно момче. Баташки наистина беше изненадан. Да, има много логика в това. Стараеше се изненадата му да не проличи външно. Точно за това и се съмнявам в теорията за един убиец. За мен също е по-логично да са били поне двама. Да. То и някой луд може да го е заклал. Като едното нищо. Вие сам казахте преди малко какви ли не се навъдиха в България. Може, отвърна замислено Баташки. В чашата му отново вече нямаше почти нищо. Ще пием ли по още едно? Виждам, че и вие вече си изпихте вашето. Да, но този път малко. С това напрежение и умора в работата ми доста си попивам.
усмихна се извинително Баташки. Келнер, може ли? Келнерът тръгна към тях. Луд нормален вся тая. Пак ви казвам, едва ли ще го хванем. Значи, още една поморийска и една водка. Финландия ли беше? Смирнов. Смирнов значи. Малка. Така да бъде. Малка. Сервитьорът кимна по същия начин, както и първия път и тръгна да изпълни поръчката. Да го хваните, все пак си е престъпление. Ще му хванем опинците. Баташки беше започнал да заваля думите. На здраве! Чашите звъннаха за пореден път. След час и половина си беше вкъщи. Постара се да затвори и заключи вратата след себе си колкото може по-тихо. Приятелката му вече спеше. От безсънието и вълнението предната вечер, от сексът с приятелката му и от 150 грама водка не се чувстваше добре. Въпреки всичко беше доволен от вечерта. Не, че се притесняваше от това, че може да го свържат по някакъв начин с убийството на Главоча, но сега беше още по-спокоен. От самия главен следовател на Пловдив беше научил, че разследването е в задънена улица още от самото начало. А и като за капак му се беше отдало да подхвърли на Баташки смешната идея за възможен убиец-психопат. Засмя се. 2 прекрасни вечери една след друга. Просто прекрасни. Оставаше само да си провери електронната поща и можеше спокойно да си ляга. Синият екран на компютъра го заслепи в тъмната стая. Иконите заискачаха една след друга и скоро запълниха почти цялото пространство. Windows Messenger-ът се стартира автоматично и го извести за 3 нови писма, получени през деня. Секунда по-късно автоматично се включи и една страница, на която понякога си говореше от скука с различни непознати в чатрума й. Изис. Здрасти. Радвам се, че си тук. Явно нямаше да си легне толкова скоро.